Un joc în care am scris 4 goluri. Един мач, в който вкарахме 4 гола. A fost un joc bun. Беше добър мач. Da, influențat de starea terenului, care ambele echipe au fost И двата отбора defavorizate. имаха проблеми с терена и беше лошо да игра и за двата отбора. Eu sunt mulțumit de calitatea echipei. Аз съм доволен от качеството на нашата игра и на Jucătorii отбора. care au intrat au fost determinați, au fost agresivi. Играчите, които влязаха, бяха агресивни, играха Ne-am добре. creat ocazii de gol. Създавахме положение за гол. Puteam să mai înscriem. Можехме да вкараме още голове. Dar încă în apărare mai avem de lucru. Но още Eram в primit защита gol. трябва да работим, защото пак получихме гол. În campionatul ăsta am primit 3 goluri din 3 penalti. В този шампионат ни вкараха 3 гола от 3 дуски. Това ли бе най-лесният мач на ЦСКА до момента? Че му ușor меч? Nu, niciun meci. Orice meci ți-l poți face ușor sau ți-l poți face greu. Всеки мач ти може да си го направиш лесен или труден. Deci și cu Plovdiv o părea un meci ușor, că am И с Пловдив изглежда, че матч е лесен при 3-0, но Da. Страхотен дебют за Гранден. Няколко думи за него да кажеш. Пунктом Гранден, като Da, cuvinte. el, posibilitățile lui sunt mult mai mari. Той има много големи възможности. Dar e primul meci, mai Părvi multe ore match. nu putea să ducă tempo. Не можеше да играе Am целия mai мач да jucat 2 издържи. meciuri amicale. Играл е само два Încă приятелски mai мача до сега. trebuie să se încadreze în jocul echipei, Има dar el още are o много да calitate de влезе в fotbalist foarte ритъма на bună. отбора, но има много добри качества на футболист. Господин Донов, от началото на годината сте в ЦСКА. Миналата седмица ЦСКА не успя да победи в Стара Загора. Разбрахте ли вече, че тук на стадион Българска армия всички мачове се приемат така доста критично? Веднага почват критики от фенове, от журналисти, от бивши футболисти. Яриждин бивши футболист, care Războtici. Deci, în primul rând, dacă sunt constructive și te ajută cu ceva, Ако e критиката е normal să critici. конструктивна и те подпомага с нещо, е нормално да De a критикуваш. critica numai de darul de a critica. Но за да критикуваш само Nu така, sunt de acord cu asta. не съм съгласен с тия критики. Și, la Stara Zagora am văzut, deci la meciul cu Beroe, multă lume că de ce Мача juca с Petre Берое în stânga. sau видях много хора multe да ме întrebări. критикуват, защо Петър е играл в ляво и много Lumea nici n-a въпроси. văzut că noi am jucat 4-4-2, cei 4 mijlocași jucau Хората în въобще не видяха, diamant че și ние Petre играхме juca vârf stânga. 4-4-2, ние играхме в диамант в Nu средата. e o problemă asta, că n-au Но înțeles. това не е проблем, че те не са Dar разбрали какво jocul a играем. fost 0-0, am întâlnit o echipă Матчът dificilă. беше на 0-0, Dar e important срещнахме când critici, и eu един zic să добър fie отбор. constructiv, să învățăm ceva И din аз asta. искам, когато има критики, да са конструктивни критики и ние да извлечеме някаква полза и да научиме нещо от тях. Успех ви желая, благодаря. Сега даваме думата на капитана на ЦСКА Тодор Янчев, авторът на второто попадение в днешния матч. Тошко, като че ли лесна победа за ЦСКА, съгласен ли си? Лесна, ние си я направихме лесна. Подходихме доста сериозно и оттам не дойдоха и така 4 гола настроение в играта и изтървахме ко положение. Така как усети терена, много така, критики, не критики, ами приказки през цялата седмица за времето, за трените, на които ще се играе този кръг. Твоето мнение? Действително, според сезона и снега, който падна през седмицата, терена не бих казал, че се различава по нещо от всички терени в цяла България. Така че нашето ръководство направи всичко възможно да изчисти снега и да изпръхне терена, но пак казваме, такъв е периода, че това е положението. Искаме, не искаме и ще играем на такива терени. ЦСКА взе очаквана победа срещу Спортист. Дербито на този кръг е утре в Ловеч. Твоята прогноза, твоите очаквания? Значи, прогноза няма какво да... Не искам да коментирам. Искам единствено да играем така с настроение, да вкараме гол и да разчитаме на себе си, а не това какво ще направи другите отбори. Така че мисля, че това, ако се концентрираме върху тези неща и своята си игра, резултатите идват. Благодаря, чухте мнението на капитана на ЦСКА Тодор Янчев. А сега ще дадем думата и на старши треньора на Спортист Своге, господин Стойчо Стоев. Господин Стоев, отново загуба за вашия отбор, трета поредно от началото на пролетния полусезон. На вашето мнение? Аз специално така съм доволен в някаква степен от момчетата. Поне се раздадах. Не беше този апатичен матч, който беше предишния с Локомотив. Стремяха се. Първия гол така ги пречупи. При нас това е проблем, че първият гол, който ни се вкара и се пречупваме като такова, като отбор. Иначе пък се стараха. Не мога да отрека, че се стараха и се опитваха момчетата
така що годе да са равностойни в някаква степен на отбора на ЦСКА. На почивката тук при нас бе Анатолий Нанков. Той каза: поздравявам отбора на Своге за открития футбол, който показва. Да, ние се стремим да играме футбол. Знаеме, че ни е тежко, знаеме, че играем срещу ЦСКА, но се стремим да играме футбол. Това е и така основната и максимата, която се стремим да изповядваме като отбор. Да приличаме на някакъв отбор, който така да остави поне някаква следа, да не е просто боксова круш в българското първенство. Тежка програма за спортист в първите кръгове. 3 столични отбора, следващия матч е срещу Черноморец. Наистина лоша ни е програмата. Тежи ни точкови актив от първия полусезон, който е твърде малък. Сега, ако се започва сега първенството, щеше да ни е определено по-лесно, поне от психологическа гледна точка, така нямаше сме толкова притеснени. Липсата на точки определено така се отразява негативно върху отбора. Но ние всеки мач се стремиме да играем футбол и дай Боже да почнем да побеждаваме. Оптимист ли сте за оставането на Своге в А-група? Като има възможност, ще направим всичко възможно да останем в групата. Добре. Благодаря. Успех ви пожелавам, а сега ще дадем думата и на голмайсторът за спортиста Своге Марин Петров, който отбеляза почетното попадение за спортиста в тази среща. Първо мнението ти за днешния мач, загуба с 4-1 от ЦСКА? Мнението ми, мисля, че до първия гол стояхме добре на терена, имахме някакви шансове и след това, след първите 2 гола, беше много трудно. Казваш до първия гол, така беше и миналата седмица срещу Локо София. Не, миналата седмица беше по-различно, понеже беше доста червен картон, беше много по-трудно. Днеска все пак е ЦСКА, добри футболисти. След първия гол, втория, това трудно. 2 дуспи в края на матча, успя ли да видиш положенията? Да, нямаше никакви дуспи първото, което е. И двете? И двете. Поне беше за публиката, интересно. 3 загуби от началото на пролетния полусезон за спортист срещу 3 столични отбора. Тежка програма в началото. Оптимист ли си за оставането на спортист в А-група? Много трудно. На всяка цена трябва да помни другия матч. И това е матч за матч. Домакинските матчи са най-важни. В края на първенството играете с преките конкуренти за оставане в А-група. Може би така надеждата е тогава да спечелите повече точки и явно в началото не успяхте да го направите. Да, първо да видим тогава какво ще стане. Да минат първо този матч с Черноморец Бургас. И тогава ще мислим.